Шлагер Рандеву 90,5 FM. Двадесет минути след един, това е Шлагер радио, аз съм Диана Димитрова. 22 април е днес, а утре датата е 23, не случайно го подчертавам. На този ден, 23 април, през 1564 година, се ражда един от най-великите писатели, може би най-великия, е правилно да се каже, Шекспир. Той умира на същия ден през 1616 година, много интересно, на 52 години само, и утре всъщност се навършват 400 години от смъртта му. Затова сега при мен в студиото съм поканила русенския актьор Иван Самоковлиев, който изпълнява една от главните роли в спектакъла на Русенския драматичен театър 12-та нощ на Шекспир, ролята на сър Тоби. Да. Здравейте, господин Самоковлиев. Дали не можем да си говорим на ти, познаваме се от години? Да, разбира се. Много интересно съвпадение. Не намираш ли да се родиш и да умреш на един и същи ден? Смяташ ли, че има някакъв знак в това нещо? И не е случайно. Интересно е, да. Понеже актьорската професия е такава, че хората в нея са доста склонни към такива мистични неща. Сега сигурно, разбира се, има някаква връзка, която след това, след време, сигурно ще се разбере по-точно. Може би Господ ни е показал, че това не е случайен човек. Да, определено не е. Определено не е случайен. За мен е определено това е един от най-големите драматурзи, може би най-големия, защото след него доста хора на перото го копират или се учат просто от него, и това е човека, мога да кажа, един гений, който сега не знам до каква степен всичко това е тръгнало оригинално, или дали след това през годините не е от някой дописвано по-малко, разбира се, защото все пак има оригинали, които се пазят още. Сигурно знаеш, че гроба на Шекспир не се отваря, забранено е. Той е казал, че гроба не бива да се отваря. Значи има някаква тайна, вероятно, която той е смятал, че трябва да остане там. Загадката става още по-голяма. Абсолютно. Лесно ли се играе Шекспир, да ни кажеш? Шекспир... Един въпрос на лоик, разбира се. Да, разбира се. Шекспир е много хубаво да си играе, разбира се. Това дава много възможности на самия актьор, и актьор, който не е играл Шекспир, е изгубил много от техника, от начин на изразяване и така нататък. Шекспир е труден автор. Значи, когато човек първоначално се сблъска с него, вижда колко сложно, трудно да се работи това, но в последствие, когато започне да се играе, вече става много приятно. Да, това щях да питам, приятно ли е да пресъздаваш образ в мерена реч, а не в проза? Да. Сега доста от пиесите на Шекспир са в мерена реч, разбира се. Има някои от тях, които не са в мерена реч, или примерно до някъде са в мерена, пък след това е в нормална реч, както примерно е било в Тимон от Атина. Значи Тимон половината от пиесата е била в мерена реч, другата половина е била в нормална реч, защото Шекспир е бързал да напише. И тогава ли се е бързало? Да. В последствие, когато сигурно знаеш, че той си разваля отношенията с шефовете, какво да кажа, така в Англия. Да, той напуска Лондон. Елизабет умира, която е била изключително много харесвала и Шекспир, и театъра въобще. За съжаление обаче тя умира, идва следващия крал, мисля, че беше Джордж, който не проявява много интерес. Шекспир, много обиден, се връща в Стратфорд на Иван и там прередактира доста от своите пиеси. Почти основно преработва изцяло Тимон от Атина, която аз играх ролята на Тимон, което беше изключително удоволствие. Ще стигнем и до там. Искаш ли сега да си починем с песничката от
спектакъла 12-та нощ, написана от русенския композитор Пламен Мирчев Мирона. Аз изключително много я харесвам. Нека сега и нашите слушатели да я чуят, след което ще продължим да си говорим за Шекспир, както звучи на английски, нали? Шлагер рандево 90,5 FM. Слава Богу, навън дъжд не вали и няма такава прогноза, но чухте грамотевиците от песента, която е написал Пламен Мирчев Мирона за 12-та нощ. Много сладка песничка, на мен много ми харесва. Да. Ще продължа да я пускам и след нашето интервю. А сега да те питам за другите роли, в които си се превъплъщавал на Шекспир. Освен това, разбирам, че ти си играл и самия Шекспир в един друг спектакъл, Ах, Ромео, ах, Жулиета. Значи, играл съм в Хамлет, Розенкранц. След това в Крал Лир, в Плевен играх Олбанския княз. Това е едно представление, в което Крал Лир беше Наум Шопов. И беше много интересно представление. Играл си с Наум Шопов. Да. Невероятно. Съвсем скоро синът му ще има турне и ще играе в Русе на 17 на 17 май, сигурно си разбрал. След това играх в Руси, играх пак в Крал Лир. Крал Лир играеше Попилиев. Там играех вече Кент. След това играх в Тимон от Атина. Това е последния вариант, който е превод от последната редакция на Шекспир, която е направена в Стратфорд на Иван. Това е изключително интересно беше. А какво ти се иска да изиграеш, а не си имал възможност? Не са ти дали режисьорите? Коя е ролята на Шекспир? Значи по едно време в Плевен, когато правихме Хамлет, режисьора ме беше опитал кой искам да играя и аз казах, че искам да играя краля, защото си бях измислил как да го играя. Обаче там се намесиха други игри от ръководството и най-накрая не играх краля. А какво? Предлагаха ми да играя Полоний и Полоний не играх, защото пък на мен тогава Полоний не ми харесваше, въпреки че ролята е чудесна. А какво е да играеш, да се превъплатиш в кожата на Шекспир? Това вече е сложна работа. Това е една пиеса на... Ти визуално ми напомняш. Да, на Ефраим Кишон. На него, да. В която Ромео и Жулиета са вече остарели. И говорят си, карат се, нали, те имат дете. И по едно време в... Интересен сюжет. В Кавгата става някаква буря, някакво малко земетресение и се появява самия Шекспир отгоре. Един съндък. В случай от съндък, да. Може би защото костюма беше много хубаво направен и така нататък, но публиката, като се появех за първи път, публиката ахваше малко, защото приликата беше доста голяма в костюма и визуално и аз. Да, наистина визуално имаш прилика. Аз наистина се питам какво ли би станало с тази романтика между Ромео и Жулиета, ако нещата се бяха развили по друг начин, бяха създали семейство, деца. Сега не искам аз да съм скептика, но със сигурност романтиката щеше да изчезне. Да, няма никаква романтика там. По-скоро е едно разочарование на Шекспир от това, в което се превърнали Ромео и Жулиета. Много легенди се носят за този велик писател. Една от тях е, че е бил с обратна полова ориентация. Сигурно си го чувал. Да. Дали е вярно това, имайки предвид и начина, по който са написани сонетите му? Той, знаеш, че пише към човек в мъжки род, друже мой. Малко се двоумя дали това е така, защото при него думите имат метафоричен смисъл и сега в каква степен той се отнася към жена или към мъж, дали не се е криел от това да показва, че
обекта на сонетите е жена, защото... И от кого да се крие? Ами негова любовница е била една жена от висшето общество, която е била женена и така имало малко проблем там. И предполагам... Интрига. Интрига, да. Но предполагам, че се е криел за това. Сега, разбира се... А дали е вярно това за лявата му ориентация? Само можем да гадаем. Ами, може да гадаем. Лично аз малко се съмнявам в това. Той е бил женен веднъж, преди да започне да се занимава с писането на пиеси. Не знам дали е имал деца, няма сведения за това. Но след това, когато отива в Лондон и започва да се занимава вече под крилото на кралицата, той имал много възможности и така имал е доста така свободни връзки. Да, явно и тогава времената не са били много по-различни от днешните. Говори се също, ама нека да отложим този слух за след една песен. Тя е на Dire Straits, надявам се, че харесваш тая група, която макар и не в оригиналния си състав, гостува в Булстрат Арена в Русе. Песента им се казва Ромео и Жулиета. Една от най-хубавите им песни. Да я чуем сега. Шлагер Рандево 90,5 FM. Така приятно си разговаряме за Шекспир тук с господин Самоковлиев, че чак не ми се приключва този разговор. Искам да те питам още нещо. Говори се също, че друг човек е написал пиесите му, творчеството му, а той само се е подписал отдолу. Възможно ли е такова нещо или е само някаква конспирация? Сега, по принцип всичко е възможно, когато се докаже. Това не е доказано, нали? Са само слухове, легенди. Само можем да гадаем. Сега има една версия, че са писани от Марлоу, но аз не виждам защо е нужно Марлоу да ги пише пък под друго име, след като самия той си използва своето име. Да. Това са някакви злонамерени хора, според мен. Това е една любопитна легенда също, за да оправдаем това, че е такъв гений, или примерно да оправдаем това, че не е един, защото има такава теория, че няколко души са били. Но това, че един е абсолютно сигурно, защото няколко души не могат да пишат така. Стилно нещата са изключително точни във всяка от пиесите. Също така, днешните режисьори забелязвам, че са много склонни да модернизират текстовете на Шекспир, да го прекрояват, да го съвременяват един вид, може би да стане по-достъпен за публиката. Ти как го намираш това? Как гледаш? Окей ли си с това Шекспир да се модернизира? Не би трябвало да се модернизира, защото той е достатъчно актуален. Не е нужно да го написваме отново, за да казва същите неща, които ги казва. Когато работехме Тимон от Атина, ми правеше страхотно впечатление това, като че ли е писано сега. Да, толкова е актуален. Е силно, актуално, някъде на места и много жестоко. Той прави една дисекция на обществото, може би защото е бил обиден вече, като е напуснал Лондон. Но просто има жестоки неща вътре. Толкова ли са толкова векове, може ли пък толкова да не сме се променили, да не сме се научили уроците? Значи, аз много харесвам една мисъл на Андре Мора, който казва това, което най-бавно се развива в човека е неговия интелект. Значи всичко друго, техника, такива неща. Да. Човечеството предаше много бързо. Може би и няма стремеж в човека това да развива. Той смята, че ще му го компенсират технологиите, което няма как да се случи. Тук попаднах на една нещо много интересно написано за Шекспир от Александър Шурбанов, театралния критик. Той пише така: обявен още от прозорливите си съвременници за автор, който принадлежи на една епоха, не на една епоха, а на всички времена,
определение на скъпия на похвали Бен Джонсън е това. Да. През последните 2 столетия от романтизма насам той все повече се утвърждава като върховна изява на човешкия дух. Ето и той го е казал също за това, за което ние говорим. Едва ли има театрална сцена по света, на която да не се играе поне една от неговите пиеси. Сред днешните режисьори мнозина се изкушават да дописват и пренаписват пиесите му уж в духа на днешното време, не помняйки или не знаейки, че такива опити са правили още техните предходници от всезнаещия 18 век, но живото мускулесто Шекспирово дело е преминало през тях като през крайпътни драки, без да оставят по кожата му и дръскотина. Много добре казано, да. Геният на този писател е наистина изключителен, на богатството на емоционално-мисловни внушения е безкрайно. Е, така пишат критиците, но това е самата истина, нали? Да. Сега трябва нещо само да допълня. Времето на Шекспир хората са били доста любопитни към това, което са открили, предвид великите географски открития. И имам предвид и Ренесанса, който върви в Италия. И трябва да кажа, че по него време специално един обикновен човек, живеещ на село, както примерно ние казваме селянин, те нещо друго казват в Англия, е можел да сътвори текст и да напише песен. Значи това да се направи се изисква доста потенциал, доста умение, и подготовка. Потенциал. Да, има и подготовка. Естествено, значи го е имало, той от някъде го е разбрал, за да го прави. А още нещо бих казал, че в полза на Шекспир, разбира се, един негов войчо, който е бил лесансие, си е водил записките от книгите в полетата на латински. Значи, толкова добре е владеел езика, за да си пише на латински. Не знам. Просто... Тая препратка към наши дни чак не знам как да изкоментирам. Не бих казал сега, че някой може да си води записки на латински, да. Последен въпрос, защото на мен лично ми е много интересен този разговор, да на нашите слушатели. Утре се навършва 400 години от смъртта на Шекспира. Както вече споменахме неведнъж, той е роден и умрял на една и съща дата, 23 април. Какво се случва, когато си забравиш текста на сцената, а играеш Шекспир? Защото само да си представим хипотетичната ситуация, когато е проза, можеш нещо да импровизираш. Ама как се импровизира мерена реч? Ами да, това вече по принцип забравянето на текста е една много неприятна работа. Има две положения. Когато човек е достатъчно навлязал в ситуациите, в обстоятелствата на ролята, която играе, е лесно нещо да импровизира. Много трудно е, когато примерно си малко далече така от нещата, защото тогава става едно бяло поле и няма нищо. Значи аз присъствах преди време, преди много години, разбира се, на едно представление в Народния театър. Крал Филип там играеше Владо Трендафилов, един много голям актьор. И в един момент той си забрави текста, погледна към суфльора, но явно суфльора го нямаше. И от тук нататък той започна една импровизация, която трябваше 2-3 минути, може и повече да е траяла. Получи ли му се? Абсолютно. Значи той започна с това и Цветан го няма, значи така се каже суфльора. Суфльора Цветан. Да. И Цветан го няма, о Господи, о богове, какво е той, защо в тая дупка ме навираш, Господи, и така нататък. И това беше в продължение много време. Публиката дали разбра нещо? Естествено. Даже те му ръкопляскаха на края на импровизацията. И накрая, когато се появи самият Цветан, той казва: ето го, най-после и Цветан дойде, и изгря слънцето и така нататък. Все в стила, въпреки че това още е по-трудно, защото Шилер в пише стилистиката на Шекспир, да. По-така особено и трудно се влиза в... Аз ти благодаря за този разговор и ти желая на добър час на спектакъла. Вие ще го играете на Софийска сцена в Сатиричния театър в понеделник на 25-ти.
И така, в памет на Шекспир ще завършим с нещо рокаджийско и това е една песен от 80-те години на Щурците. Явно темата за Ромео и Жулиета е вдъхновила много творци. Тяхната песен се казва точно така – Жулиета. На гости ми беше актьора Иван Самоковлиев. Благодаря. Шлагер рандево 90,5 FM.